Кремвиршите се потапят във вряща вода за около 5 минути. Маслото се разтопява. Хлебчетата се цепват през средата и вътрешността им се намазва с разтопеното масло. От едната страна се мажат с кетчуп, а от другата с горчица. Във всяко хлебче се слага по един кремвирш и се поръсва с настъргано сирене чедър. Подреждат се в тава и се пекат в загрята на 200 градуса фурна 5-10 минути. Сандвичите се украсяват с накълцан див лук.